В този час, уважаеми зрители, близки приятели на убития ПЛПФ се събират пред съдебната палата в София, за да протестират. Протест под наслов «Справедливост за Пейо». Припомняме, че на 18 януари той беше намерен убит в автомобила си, при това удушен, след това запален. Основните заподозрени са неговата съпруга и майка й. Включваме Версен Таквирян с още подробности. Здравейте! Точно в 10 часа тук в съдебната палата зад мен започва делото, на което прокуратурата ще обжалва мярката на Габриела Пеева, обвинена за убийството на Пейо Пеев, което се е случило на 18 януари. Миналата седмица тя беше пусната под домашен арест, Габриела беше досега под домашен арест, за да се грижи за двете си деца, 4-месечното бебе и по-големият и син. Но в този час по-рано, близки и приятели на Пейо Пеев се събраха точно тук пред съдебната палата с искане за по-тежки санкции за задържане под стража на Габриела Пеева. Сега до нас с Соня Чакмакова. Добро утро, вие сте и организатор на днешния протест. Кажете вашите искания. Защо сте в този ранен час тук? Нашите искания са, искаме да отправим апел до българския съд, който да вземе и да наложи най-тежките мерки за неотклонение на двете обвиняеми. Считаме, че предвид всички изнесени данни, оставането под домашен арест на Габриела не е оправдано. Да не говорим за това, че както беше установено, децата дори не са при нея. Считаме, че човек, който е способен да отнеме живота на бащата на детето си, не следва и към момента да полага грижи за тях. Смятате ли, че тези ваши искания ще бъдат чути и ще бъдат приети най-вече за задържане под стража? Аз се надявам, че съда има достатъчно разум и не само, че нашите искания са основателни, считаме, че и съда ще достигне и сам до този извод. Майката Красимира Трифонова също поиска по-лека мярка. Считаме това искане за абсолютно неоснователно. Считаме също така, че има достатъчно данни, че може да бъде извършено ново престъпление, така че нейното място следва да бъде в ареста. Тук също е Велико Минков. Добро утро. Какво се очаква? Какво очаквате да се случи днес в съдебната зала? Ще има ли справедливост? Надявам се да има справедливост. Аз съм тук като баща на едно от децата, които съда и социалните казват, че ако Габриел е под домашен арест, тя трябва да ги вижда или да се грижи за тях. И съм разтревожен, тъй като точно както споделиха сега по-рано, според изнесените публични данни, нещата са тревожни. Не знам социалните как преценяват тази майка, като вижда децата си, ще бъде ли емоционално стабилна, децата ще бъдат ли по някакъв начин травмирани от тази среща с нея, тя готова ли е за такова нещо. В същото време и вчера по една от националните телевизии госпожа Надя Танева, изпълнителен директор на Агенцията социално подпомагане, каза, че се изготвят за следващия месец планове, графици за срещи с майката на моето дете. И в същото време тя каза, че на нейната агенция не им е тяхна грижа дали аз съм биологичния баща. И казват, че дори да отнеме 3-4 години, те не са убедени, не смятат за нужно аз да поддържам някакъв контакт с това дете, а в същото време правят планове и графици за срещи с майката. И искам да отправя апел към министър Шалапатова, към госпожа Надя Танева, да преосмислят това нещо, защото ако и чакат само съдебното решение, дали с ДНК ще се докаже, че аз съм биологичния баща, ние това може да го направим с тях по-рано. Може тези, нали, тъй като детето, бебето е поверено на отдел за крила на детето, то е под техните грижи. Те могат да вземат решение да извършим ДНК тест само аз и бебето и да установят, че аз съм биологичен баща и тези 3-4 години, които следват, то да не бъде лишавано от контакт с мен, защото ако аз се окаже биологичен баща на края, изведнъж ще бъде шокиращо за детето, идва един татко, който поема грижата за него. Така е. Ще продължаваме да следим темата в развитие. Нашите екипи остават тук пред съдебната палата, както и след час вътре в да се проследи днешното заседание. Версен, благодаря ти.